Здравейте, мили хора! Днес искам да ви демонстрирам един от най-ценните ми инструменти за сваляне на гел-лак и това е ExpertBit на Magnetic, който използвам вече повече от година. Виждате, че той е леко захабен, но все още върши работата си перфектно и бързо. Това показва колко е важно да инвестираме в качествени продукти, когато става въпрос за професионална грижа за ногтите. Но освен качествените продукти, също трябва да знаем и как да ги съхраняваме и дезинфектираме, но това ще обясня в друго видео. Инструментите от висок клас като този, който използвам, са специално разработени, за да бъдат издръжливи и ефективни дори след дълъг период на употреба. И свалянето на гел-лакът трябва да е не само бързо, но и деликатно към естествения нокът. А ExpertBit ни позволява точно това – премахва материала нежно, без да уврежда нокътната плоча. Може да забележите, че въпреки интензивната употреба, инструментът изглежда точно почти като нов. Това е от огромно значение и предимство за всеки професионалист, тъй като намалява нуждата ни от честа подмяна и ни позволява да предложим най-доброто качество на работа. Често хората питат дали си струва да се инвестира в подобни скъпи инструменти и аз винаги казвам да, защото в дългосрочен план това означава по-малко разходи и повече доволни клиенти. Ако искате да подобрите своята работа и да улесните процеса на сваляне на гел-лак, силно препоръчвам да обмислите покупката на качествени инструменти. Те наистина правят разлика в качеството и ефективността на работата, което е от съществено значение за професионалистите в нашия бранд. И все пак, нека да бъдем честни, че инструментите са ни едно 80% от крайния продукт. Ако имате въпроси за този инструмент или търсите препоръки за други качествени продукти, оставете коментар и ще се радвам да ви помогна. Нека заедно да се стремим към съвършенство и професионализъм в нашата работа. И сега искам да ви попитам, вие за колко време сваляте един гел-лак и какви точно приставки използвате. На мен наистина ми е много интересно колко време ви отнема премахването на стария материал, когато дойде клиент за поддръжка. Благодаря за вниманието!